Така. Сега правя един тест как работи този софтуер, като ще направя едно демо обучение за туровете на Zelanus. Най-напред имаме следните турове, които са на Zelanus. Как е структурирана таблицата и самия файл с турове, който всички имат. Всеки тур има код, който е за наша вътрешна употреба. Няма да го искаме по време на резервацията, но в случай, че ви е по-лесно с кодове да работите, отколкото с име на тура, може спокойно да го ползвате. Това са имената на всички турове, като ще започна колонките да ги обяснявам отзад напред. Това е часа, в който стартира всеки един от туровете. Това е продължителност на всеки един от туровете в часове. Това е цената, ако клиент дойде в офис на Zelanus да си купи или си направи резервация съответно по телефон или по интернет в сайта на Zelanus. И това е цената, която е при покупка в туристическа агенция или на рецепцията на вашия хотел. Виждате, и това е първото предимство, което най-напред предимствата ще ви ги изредя така. Туровете на Zelanus са с комисионна от 15%. Това е много атрактивно предложение, въпреки че се очертава като стандартно на пазара, но както виждате, цените на туровете са около 100 евро. Има, съответно, пешеходните турове са около 30 евро. Тоест от един пешеходен тур вие автоматично печелите около 3-4 евро, а от един тур, който е в страната, извън София, вие печелите в порядъка на 15 евро. Голямо предимство е, както казахме, тези две цени. А именно, вашите клиенти по този начин ние ги стимулираме да купуват турове от вас. Защото при вас цената на тура е по-евтина. В нашите офиси е с около 10% по-скъпо. Тази отстъпка е валидна само за туровете, които са отбелязани в червено в тази колона, а другите цени са равни. Но туровете, които са отбелязани в червено, съответно тук са маркирани в жълто, това са туровете включени в брошурата, която имате, и това са най-вероятно, това са туровете, които най-много се търсят. Това ние сме го определили на база нашата практика вече няколко години да предлагаме еднодневни турове. Другото, което сме измислили и ви предлагаме за ваше улеснение, това е, че на всяка брошура, която има на Zelanus, има посочени телефони в нашия офис. Всеки клиент може да се обади на телефоните, може да получи необходимата информация и след това тази информация да бъде, след като се избере тур, без да е загубил нито една секунда от вашето време, клиента може да дойде при вас и директно да си резервира. По този начин, всъщност, комисионната, която вие можете да генерирате, се остава изцяло за вас, а всъщност клиента, ние сме поели цялото обслужване на клиента и сме ви спестили много време и сте спечелили комисионно. Голямо предимство е, че всички наши турове са гарантирани. Ние сме се застраховали, като сме ги дали при минимум 2 туриста, но от сега така устно можем да ви кажем, че дори и при един турист туровете ще се осъществяват. Голямо предимство за да работите с P-Group и нашите турове, ние ги продаваме по две търговски марки. Едната търговска марка са Zelanus Tours. Това са туровете, които са на брошурата. Но от тази година P-Group стана официален представител за България на Urban Adventures. Urban Adventures е една от най-големите агенции и фирми в света, продаващи еднодневни турове. Имат
може би над 47, България мисля, че е 48-та дестинация, София, частно София, и над 100 тура имат в цял свят. Всъщност имат 48 държави и над 100 града. Тоест, те имат глобално присъствие. Туровете се рекламират в най-големите сайтове за продажба на турове, в най-големите резервационни системи. Самата марка Urban Adventures е много популярна. Може би така ще се окаже, че много от вашите клиенти са били в турове на Urban Adventures в друг град. Двата тура, които ще се продават под тази марка Urban Adventures, това са Breakfast with Sofia и Morning Delight with Sofia. Тези два тура бяха отличени от Urban Adventures като подходящи. Специфичното на туровете на Urban Adventures това е, че те не са толкова стандартните турове за разглеждане на забележителности. Тези турове се характеризират с това, че клиентите се потопяват в автентична местна обстановка. Опитват местни храни и по този начин, смесвайки се с местното население и опитвайки храната на местното население, виждайки уличките и така нататък, самата обстановка, те се чувстват, те успяват да усетят автентичната обстановка на самата дестинация. Преживяването е по-различно от това просто да се обиколят забележителности и да се видят. Обикновено туровете преминават с много настроение. Друго, което е характерно и което ги прави атрактивни, че те са кратки, в рамките на 2,5 до 3 часа. И всъщност клиентите, които са по-заети, успяват в малкото свободно време, което имат, все пак да разгледат забележителности от София и същевременно да опитат български традиционни ястия. Сутрешният тур Morning with Sofia, Breakfast with Sofia включва дегустация на два вида баница с айрян и дегустация на баклава с боза. Същевременно клиентите, но за туровете допълнително ще ви кажа малко по-късно. Характерно за нашите турове на Зеланос, така и на туровете на Urban Adventure, че храни и напитки, специално в туровете на Urban Adventure, са включени в цената. Туровете на Зеланос, обядите не са включени, но в различните турове имаме включени дегустации на вино. Голямо предимство на туровете на Зеланос, това е, че всички екскурзоводи, които ползваме, са лицензирани и са регистрирани в Асоциацията на екскурзоводите в България. Тоест, някои наши конкуренти работят по следния начин. Те имат служители в тяхната фирма, които ги използват и за екскурзоводи. Но това не са професионални екскурзоводи. Ние също имаме в фирмата подготвени служители, които могат да водят турове. Но смятаме, че това не е качеството, за което клиентите плащат. Освен това, цените, за които става въпрос, са между 30 и 100 евро. И много по-добре клиента да плати, примерно вместо 80, да плати 90, 92, 3 евро, но вместо да получи в пъти по-качествена услуга. Всички екскурзии с включен транспорт, които са с включен транспорт с начална точка от вашия хотел. Това е традиционно за всички турове, които се организират в големите европейски градове. Гостите трябва да бъдат на рецепция на хотел около 15 минути преди началния час. Ще дойдат да ги вземат с минивана, с който след това продължават екскурзията. Характерно за нашите турове, което ви го гарантираме, е безкомпромисното качество на екскурзиите. Както ви казахме вече, туровете се провеждат от лицензирани екскурзоводи. Транспортните средства, миниванове и микробуси, които използваме, са нови.
И друга отличителна черта е, че шофьора и екскурзовода са две отделни лица. Има фирми, които на пазара с цел да предоставят услугата на по-ниска цена, използват шофьор и екскурзовод, един човек да бъде и шофьор и екскурзовод. Но представете си едно пътуване, примерно до Пловдив или до Рилски манастир, как вместо да дава полезна информация за забележителности, които са видяни, които предстоят да се видят за българския бит и обичаи, самия шофьор е концентриран върху пътя, върху това кой го изпреварва и кой той трябва да изпревари, и как самия тур минава при едно доста по-ниско ниво на интерес и не е толкова забавен. Друго, което е характерно, е, че политиката ни по оплаквания, като предварително казвам, че ние сме сигурни, че оплаквания няма да има от нашите турове. Все пак винаги има клиенти, които могат да се оплачат от едно или друга част от услугата. Политиката ни в това отношение може да я охарактеризираме като политика на толериране на клиентското мнение при спорни ситуации. Това означава, че ако примерно имаме един клиент, който се оплаква от нещо и имаме екскурзовод, който е на противно мнение, но не може да се установи категорично кой е прав, ние даваме предимство на клиента, независимо, че може да не е съвсем прав, и веднага възстановяваме съответната сума. Много е важно това, защото клиентите в крайна сметка искат да получат качествена услуга. И щом като те не са доволни от получената услуга, ние считаме, че е по-добре да им възстановим парите. Друго, което е много важно, оплакванията, които има от клиенти, ние ги разглеждаме в рамките на деня. Това означава, че клиента примерно се връща от пътуване, идва на рецепция, оплаква се, независимо, че часа примерно е 21, имаме телефон, който е 24 часа, на който вие се обаждате, разглеждаме в момента ситуацията и веднага ви даваме отговор по самото оплакване. Това е направено с цел вашите клиенти, докато са още в хотела, веднага да получат обратна връзка, веднага да получат нашето становище и веднага да се получат парите, които са заплатили. Анулации на закупени екскурзии могат да се правят без неустойка до 48 часа преди пътуването, преди началото на тура. След този срок неустойката е 100%. Деца до 12 години, ненавършени, ползват 50% отстъпка, като ако има бебета, примерно до 2 години, те естествено не пътуват безплатно. Всички екскурзии се провеждат на английски език, което е важно, като ако имате примерно запитване от 3-4 човека, които искат друг език, това го третираме като отделно запитване и ви даваме допълнително, може да я осъществим или не може да осъществим пътуването. След като направите запитване, ви отговаряме в рамките на примерно на 1 час. Това е времето, което ни е нужно, за да подсигурим най-вече екскурзовод, който да владее съответния език. Всички входове на посещаваните обекти са включени в цените. Това означава, че на вашите туристи, които са записани на тези екскурзии, няма какво да плащат. Например, посещава се Тракийския култов комплекс в Старосел, входът е включен. Посещава се, например, Кордополовата къща, входът е включен. Разбира се, на екскурзии, примерно като Пловдив, не се влиза в всички къщи, но има посещение в Балбановата къща. Входът там е включен. Тоест, всички обекти, които се посещават и в които се влиза по екскурзията, с включен вход. Всички, които те сами решат, че искат да посетят, след като мине обиколката и имат свободно време,
те могат да ги посетят и вече си заплащат съответния вход или на място си има такива екскурзоводи, които могат да им направят и допълнителни беседи. Това са в основни линии нашите предимства. Ако мога така да ги обобщя: безкомпромисно високо качество, бърз отговор на анулациите, толериране на мнението на клиента, защото все пак в крайна сметка искаме клиента да е доволен. Този клиент ще се върне отново във вашия хотел и ще ползва отново нашите услуги. Най-важното е, че този хотел ще препоръча нас или няма да ни препоръча в TripAdvisor, в различни други сайтове пред различни резервационни системи. Всички турове са с професионални екскурзоводи и с нови микробуси или мини-ванове. Как става резервацията? Резервациите сме ги направили сме ги определили като процес да се правят изключително лесно. Може да резервирате по телефон или по имейл. Потвърждават ви се на момента, като ви даваме един код за резервация, който код вие трябва да впишете във ваучера. Чрез този код ние след това по-лесно следим вътрешната ни отчетност. Ваучерите, които ви носим, ги издавате на клиента. Ваучера се попълва за не повече от 2 минути. Попълва се името на клиента, вашия хотел, вашето име, коя екскурзия се записва, колко човека са, каква цена са ви платили. Съвсем елементарно, това са основните неща, 7-8 редчета, 7-8 детайла, които се попълват, както сме го метрирали, за не повече от 2 минути. Отчитането на парите. Отчитането на парите от вас става след като клиентите заползват услугата. Това е важно да го регламентираме, защото когато имате клиент, който не е ползвал услугата, иска да се откаже, вие можете да му възстановите веднага средствата, тъй като те са при вас. Освен това, клиент, който е ползвал днес услугата, ние ще ви го отчетем следващия понеделник. Тоест, клиента, ако има оплакване и ние ви съгласим да му възстановим пари, парите са още при вас и вие веднага можете да му възстановите парите. Отчитането е веднъж седмично, по банков път или в брой, според това как на вас ви е по-удобно. Ние ви изпращаме ви справка, която справка са всички пътували клиенти, след което вие ни изплащате сумата и получавате всички нужни документи. Процедурата по голямо предимство, както вече казах, е, че процедурата по резервиране, анулиране и плащане е изключително улеснена за вас. Тая процедура не е фиксирана и ние сме готови във всеки един момент да договорим индивидуална такава, удобна за вас. Така, сега отделно за отделните турове. Тура Breakfast with София, както ви казах, той ще се продава под търговската марка Urban Adventure, ще се рекламира в цял свят, всички резервационни системи. Тура разглежда някои основни забележителности: Александър Невски, църквата Света София, парламента, след което следва типична закуска за доста от българите, баничка с айран. Като тук баничарницата, в която ще опитат закуската, баничките ще бъдат 2-3 вида, направени с масло, с сирене, не с извара и маргарин, примерно. 2 вида банички, оттам продължаваме по Шишман, навлизаме в някои странични улички, така че самите хора да видят атмосферата на Стара София от началото на 20 век, като архитектура, да усетят, да видят забързаните софиянци, които са тръгнали всеки на някъде. След което стигаме до пазара, който е на графа, пред църквата Свети Седмочисленици. Там имат възможност да се закупят различни плодове, ядки, да се направят някои снимки, като искам да подчертая, че през цялото време на тура е много лежерно. Лежерно е темпото, така че е пригодно за всички възрасти.
и за хора с по-слаба физическа подготовка. Оттам продължаваме до Славейков и оттам се стига до Сладкарница Пчела, където завършва с дегустация на типични на баклава и боза. Турът, който е Afternoon Delights от София, той е следобеден тур. Предвидели сме възможност туристите, на които им харесва сутрешния тур, имат свободно време, се запишат и на следобедния. Тръгва от Гранд Хотел София. Той е по друг маршрут, различен от сутрешния. Минава се през президентството, през бившия царски дворец, покрай Народния театър Иван Вазов. Оттам се минава покрай църквата Света Неделя, ротондата, църквата Света Петка Самарджийска. След това минаваме покрай Баня Баши, джамията, след това покрай синагогата, покрай католическата църква, така нареченото каре Малки Иерусалим, след което туристите имат свободно време в централни хали. Там могат да си купат отново плодове, ядки, могат да разгледат различни сладки да си купат, да изпият по едно кафе и да усетят как българите пазаруват. Излизайки от халите, хващаме метрото за една спирка, като тук е важно да подчертаем, че тъй като София е най-новото метро в Европа, то е доста интересно и атрактивно за гостите на града. Знаете, че метрото в повечето градове е по-старо, с по-стара инфраструктура, вярно, че се реновира, обновява постоянно, но тук имаме едно изцяло модерно изградено метро с красиви станции и нови мотриси. След това вече тура слизат на Орлов мост, има време за снимки, така да видят тази атракция на София, която сега ще предстоят също някакви ремонти. И оттам отиваме на Хаджи Драгановите къщи, които тези от вас, които са ги посещавали, може би всички знаят, че това са в архитектурен стил за различни области на България. Ресторант с 4 къщи, които имат общ двор. Всяка от къщи е в типичен архитектурен стил за различна област от България. Копривщица, Мелник, Трявна и Котел, Жеравна. И са интересни като архитектура и обзавеждане за чужденците. След това там вече завършва тура, като в цената им има включено. Най-напред имат шопска салата с айрян, която е включена в началото на тура, в арт-кафето при археологическия музей. След това имат включена в Хаджи Драгановите къщи имат включена дегустация на вино и придружено с дегустация на различни български местни деликатеси. Тези два тура смятаме, че Afternoon Delights от София и Breakfast от София са изключително интересни за гостите. Те са кратки, много наситени с много впечатления и емоции и смятаме, че гостите ще бъдат изключително впечатлени и доволни от тези турове. След това имаме пълен София за гостите, които искат все пак повече забележителности да разгледат и всички забележителности на София да бъдат обхванати. Имаме целодневен тур на София с транспорт. Тура включва всички забележителности в центъра на София, които се минават пешеходно, както посещение на Боянската църква, на Националния исторически музей, на Музея на социализма и във времето, което е за обяд и за почивка предвидено, около 1 час, час и малко, ние ще бъдем заедно с гостите на езерото Панчарево, където те могат да се насладят и на красивата природа, заобикаляща нашата столица.
Последният тур, който е изцяло на София, това е фолклорна вечер с придружена или предшествана по-скоро с панорамен тур на София. Панорамният тур е около 2 часа с екскурзовод и с миниван. Разглеждат се основните забележителности в центъра на София. Има време за снимки, след което се стига до Веселото село, което, знаете, всички се намира в Борисовата градина. И там всяка вечер има различна програма, фолклорна програма, както и меню, традиционно българско, включено в цената. Разбира се, гостите могат да си поръчат и сами каквото преценят. След края на вечерята ги чака микробуса и ги закарва до хотела. Рилски манастир и Банско е един тур, който е уникален за българския пазар. Обикновено се прави или само Рилски манастир, или само Банско. Ние сме направили Рилски манастир Банско и сме добавили бонус Боянската църква. Идеята е, че това е един тур, който в себе си съчетава 3 забележителности, които са под закрилата на ЮНЕСКО. И по този начин този тур става изключително атрактивен. Сам по себе си Рилския манастир е, може би, най-силната атракция в България. Най-търсената забележителност за посещения. Банско е най-известният български планински курорт. Той е световно известен, може да кажем. И съчетани с Боянската църква, това е наистина един много атрактивен тур. Клиентите имат възможност да разгледат, да се разходят из улиците на Банско. Качваме се в природния парк Пирин, който е под закрилата на ЮНЕСКО. Посещава се Рилския манастир, а още в самото начало се минава и през Боянската църква. Друг много интересен тур, това е Пловдив, Старосел, Хисар и има бонус дегустация на вино. Този тур съчетава в себе си разглеждане на най-красивия български град. След гледат се още Тракийския култов комплекс за Старосел, където в местната винарна изба Старосел има прекрасно на световно ниво като качество на вино, където има дегустация. И в Хисар знаете, че има доста останки от римски времена. Самия град е много красив, с поддържани паркове, приятен така за почивка и за разходка. Там е и времето, в което се обядва. Мелник, Роженски манастир и бонус дегустация на вино. Мелник е този тур към традиционния тур Мелник и Роженски манастир. Ние добавихме в цената, без да я променяме, добавихме в тура дегустация на вино и клиентите, така като завършат тура, просто след дегустацията се тръгват наистина с една много приятно впечатление. Последният тур, който е от брошурата Велико Търново и Арбанаси, този тур е най-тежък от всички поради дългото разстояние. Предвидено е на отиване най-напред се посещава Арбанаси, прави се кратка разходка, разглежда се църквата за Света Богородица, самите улички на Арбанаси, има време за обяд и почивка, след което се отида Търново, посещава се Царевец, Самоводската чаршия и има свободно време за всеки, който иска. Може да посети музея на восъчните фигури, може да се разходи из улиците на Велико Търново. Тура Beautiful Rila е за 5-часов тур, който е за хора, които искат просто да се отпуснат сред природата. Добър е за клиенти, които примерно са идвали в София, разглеждали се, сега просто имат свободно време, което вместо да стоят в стаята, могат да отидат на чист въздух. В хотела Природа в Долна баня ще ги посрещне
самия хотел имат собствена винарска изба и зала за дегустации, където могат да дегустират наистина първокласни вина и да останат много така очаровани от природата. През летните месеци има външен басейн, който ако гостите желаят могат да ползват. Просто един следобед, в който да се отпуснат сред природата. Пловдив, Тракийската долина. Този тур, освен че се разглежда Пловдив, акцентът е върху традиционния обяд с български традиционни ястия и дегустация на вино в бутиковата и реномирана винарска изба Тодоров. Знаете, това са може би най-популярните български вина и гостите. Това е просто тур за ценители на вино. Пловдив, Бачковски манастир, Асенова крепост. Този тур, може да кажем, е за ценителите на забележителности. Пловдив, като най-красивия български град, с наситен, може би, с най-много така и най-древни забележителности. Но същевременно в комбинация с древната Асенова крепост и втория по големина и по популярност български християнски православен манастир, Бачковския манастир. Времето за обяд е предвидено да е при Бачковския манастир, където всички гозби се приготвят с естествени екологични продукти и са изключително вкусни. Така че това е още една атракция и препоръка за клиентите. Следва имаме един тур Пловдив, икономичен тур. Този тур е адресиран към клиентите, които искат за по-ниска цена да разгледат Пловдив и няма допълнителни екстри като Старосел, като Хисар. Този тур ще видите, цената му е 56 евро, докато всички други турове за Пловдив са около 100 евро, т.е. почти наполовина. Характерното тук е, че между София и Пловдив и обратно се пътува с междуградски линии. Фирмите, които обслужват междуградските линии, Витоша Експрес и Трафик Експрес и Хевросбус, са с нови автобуси, висококачествени, така че на клиентите се посрещат с началната точка на Централна автогара. Оттам имат закупени билети, човек има, който ги посреща, настанява ги в автобуса и при пристигането в Пловдив ги чака лицензиран екскурзовод, който им прави 4-часова обиколка на града. Клиентите имат свободно време и около 17 часа екскурзовода ги завежда за автобус, който е в 17 часа от Пловдив за София. Качва ги, с това на практика тура свършва. Клиентите пристигат в София, където е крайната точка на този тур. Имат много време в Пловдив, спокойно да разгледат целия град с компетентност, с екскурзовод, който ще им покаже, ще имат възможност със свободно време и същевременно тура е на много приемлива цена. Рилски манастир и Боянската църква, още един друг ефтин вариант за този тур. Не се минава през Банско, пътува се с шатълбус, който пътува всеки ден между Боянска църква и Рилски манастир. При този тур просто туристите пътуват заедно с други туристи. Тръгването при този тур е от Свети Александър Невски. Така, тук исках да проверя да направя една справка, момент само. Така, ЮНЕСКО Експрес. Да, от Александър Невски, просто за да не ви подвида, което вие също може да си го прочетете, но все пак да ви кажа правилно. Друг лек тур, който е отново гарантирано тръгване, Копривщица и Старосел. Този тур е насочен към туристи, които примерно са били в България вече, видяли са Рил, защото обикновено първо гледат Рилски манастир, след това гледат Пловдив или обратно. Този тур е насочен
към клиенти, които толкова не ги интересува градската култура, просто повече се интересуват от българската история или от по-древна история. Наред с Копривщица, знаете, град-музей, отлично запазен на архитектура, се разглежда и Тракийския култов комплекс в Старосел. Тура не е тежък, той е по-лек, по-кратък от другите и е доста така приятен. Времето за обяд е в Копривщица, където имат и достатъчно време за разходка самостоятелно. Белоградчишките скали и Белоградчишката крепост, друг тур, върху който акцентираме. Ви обръщаме внимание, знаете, че Белоградчишките скали бяха български кандидат за да станат като природен паметник под закрилата на ЮНЕСКО. Едно от новите чудеса на света. Много впечатляващи, много интересна екскурзия. Също така и самата Белоградчишка крепост е доста запазена и ще бъде доста интересна за клиентите. Важно е тук да отбележим, че знаете, пътната инфраструктура до там не е магистрала, пътищата са натоварени, така че този тур е малко по-тежък, но пък гледката за самия феномен Белоградчишки скали е уникална. И последният тур, който ще ви предложим, е пещерата Леденика и град Враца, като основният акцент е пещерата Леденика. Знаете, много красива, много приятна екскурзия, кратка, което е много важно, защото клиентите, които искат кратката екскурзия, могат да я предпочитат. Накрая, в едно резюме може да кажем следното. Всички екскурзии са с абсолютно гарантирано качество. Всички екскурзии са с гарантирани тръгвания. Екскурзиите, които са маркирани в кода с жълто или в цените с червено, са на специална цена и се продават на специална цена при вас. Това са основните турове, за които интересът е най-голям, които са включени в брошурата. И отделно с това предлагаме редица други турове, от които може да отличим като кратки турове Beautiful Rilla, Леденика Кейв и Враца, като кратки турове, които са по-леки. Можем като едни турове повече така не сред градска атмосфера и не толкова популярни места Копривщица и Старосел да отличим. Тур за ценителите на вино е Пловдив, Тракийската низина с дегустация на вино и обяд. И редица бонуси в тези другите турове, които може да се видят. Благодаря ви за вниманието.